е взела през Първата световна война. Има такива. И аз мисля, че може да се създаде една комисия, да се оценят тези неща, кое ние можем да дадем, защото гърците не са вчерашни, за да си вземем костите, които, ако пак казвам, продължаваме да спим, македонците могат да ги вземат. Което ще бъде още един удар срещу българската кауза в Македония. На нас какво ни липсва в Македония? На нас ни липсва в момента влияние. Ние загубихме българското влияние в днешна Македония. И вместо нарочени за патриоти да се изправят образно на Осогово и да викат "Мамка ви, вие сте българи", което дава абсолютно обратен ефект там, ние трябва да направим така, че малко по малко да възстановим влиянието си в Македония. И връщането на костите е едно от нещата, които ще подскаже и покаже на колебаещите се, загубили българско чувство в Македония, че дядовците им са българи, с надеждата и те някой път да се възвърнат като българи. Така че тази инициатива е много добра, но аз мисля, че тя трябва да се обмисли и прави много, много, много внимателно. Защото веднага ще се намерят всезнайковци, пишма патриотари, не само от среща от Македония, които отдавна са обявили, те го изучават на Самуил като македонски цар, нямаш нищо общо с България, но и тук ще се намерят някакви, какви ли не, само се докарат да се покажат по телевизията. И аз пак казвам, трябва тук страната, с която трябва да преговаряме, е Гърция. Може би гръцката държава. Внимателно, обмислено, меко, целенасочено, твърдо. И по-дълго време да се целим в тази точка и мисля, че може да стане това. И сега е момента, пак казвам, за да не закъснеем. Благодаря. Само да отговоря, защото това беше формулираното въпрос. Значи нищо общо няма това. Нищо. Тази теза, която сега беше издигната, че трябва да правим някакви сделки, това знаете ли кое е най-интересно? Че това не е повдигнало от никакви гърци. Това ще повдигне от местни български фактори, които са против тази операция. Има такива. Няма да се пусна в подробности. Обаче, аз беше отбелязано. Нищо общо няма тези две неща. Значи това не са артефакти. Това са тленни останки на официален български държавен глава. Никой не може да каже нищо против това. Какво ще се пазарят гърци? Какво няма да се пазарят? Този въпрос, ако се постави на международно ниво, просто гърците нямат никакъв шанс, нито пък някога са казвали, че са против. Това с артефактите е съвсем отделен въпрос. Костите на цар Самуил не са артефакти. Те можеше да бъдат артефакти, ако са на някакъв неизвестен, да кажем, български воин или нещо такова, евентуално. Погребените кости не са артефакти. Могат да бъдат артефакти само ако са неизвестни. Така че тия неща нямат нищо общо. Ние с гърците не можем да преговаряме на тази основа. Просто ние искаме тленните останки на държавен глава на държава, на която днешна България се явява правоприемник. Просто по въпросите на международното право това е безспорно. Така че аз мисля, че главната пречка ще бъдат местни български фактори. Това е.